Господине, вие как се казвате? Сейдан. От Русе сте? Да, от Русе са. Кой ви изпрати вас тук? Еми, един колега, дето и сте го лекували. Какво, от какво съм го лекувал? Може ли така съвсем накратко да разкажете? Еми, накратко той, ръката му беше, пръстите гангрясали. Гангрясали, да. И почернели. И почернели, докторите искаха да му режат ръката и казали, без надежден случай, ти издаваш вече топа. Заминаваш си. Да, отиваш на оня свят. И жена му постоянно минаваше покрай нас, плачеше жената. Така. И после са открили вашия адрес в Плевен. Така, са... как е човека сега? Сега в момента е тип-топ. Здраве, как бик. Работи си. Да. Няма никакви проблеми. Няма никакви.